Например, ме пратиха на това концлагера тук. Тия младежи, които останаха в село, отиват, например, при Любен Любенов, едно момче имаше, следва инженерство и абе, ти казва, съкълва ли себе, момче, кой ще ти даде на тебе да ръководиш социалистическо предприятие? Инженерка. Или казва Принаков, или се отказваш от това. И почват от младеж на младежи, които са наши младежи, около 20 души, отиват един братя има и Йордан и Пехи. Абе, вие съкълви с тебе, баща и полицай, вие анархисти, и кой ще ми даде работа на вас? А пък този Йордан се беше малко пропил, му викаха галазата. Ама имаше един успешен брак, разбираш, и беше по-напуснал така малко. И му викат, айде, заминава от утре си учител. Надържава да учител. Само да откажа на анархизъм. На брат му, къде го протиха по София, и кора дала всички младежи, които беха около нас, по някакъв начин ги разобеждават да стават. Например, аз после, понеже съм, как да ви кажа, обичам да проучвам кой как е, защо е ликвидирал, защо е напуснал движението. Разбрах много неща, как се държа един Кирил, не, Георги Кирилов се казваше. Викам, Георги, викам, защо капитулира? А, тебе ти е казал лесна работа, ти казва, не си учил за мене. Ти с лопатата навсякъде можеш да намериш работа, а ние това учените, какъв учене. А ти излезе от затвора вече и той така ти го учи. Учените каза, кой ще ни даде работа, кой това вам. Искам да кажа, че просто обикаля ги всички да разбера кой как е капитулирал, разбираш ли. Така че предлагаха много мръсни средства за това отношение, разбираш ли. Как ви кажа, просто правеха невъзможно да се задържат млади хора при нас. Да разкажа как ги ликвидираха в нашото село, нашата другаря. Едно Кирчо на Поп, син беше. Кирил Поп Иванов е мишка. Не се подчинява много на неща им на тези наведе. Набедих какво че ще да бега и му даха пресида 5 години и без да го платиха. Един Богдан, който беше завършил това техникума по електротехника в Радомир, водил една група, които опъвали някакви жици по Перник и недоволство. И понеже той е така ръководител бил на групата, пипат го и го беха така пребили, че
кожата му приличаше на... Като на телефон, защото цвета черно. Ма кой го бил работност? Това... Е, полицаите. Полицията бе в Перник, милицията. Милицията не е полицията. Да, милицията. Това беше милиция. В милицията го бе прибили от бой. Аз так, друго... Така че с насилие, с бой, с всичко това, гледаха да отклонят младежите от нас. И най-много мен ме служаха за пример. Е. Там при Наков от Евелото. И страх и плашка. Така че, макар че имаше много момчета, ами почти цялата така свестна младеж, все беше с нас сам в селото. Но така по какъв начин? С заплахи, с... Вчера? Да, този дето беше... Учителята го направиха, галазата, като бихме, беше се пропил. Отивам на Ковачевци, нали, тока правят съборник за Георги Димитров, ама около втори. И той е там вече е кмет в това село. И издигнат. Отидох, намерих го. В една стая под това. Ходи ли си това в Ховачевци? Не. Как да е там, има един комплекс направен около славата на Георги Димитров. Та в една стая отново намерих го, жена му и една друга. Приготовяваха, така се каже, вечерата за гостите. Добре. Намерих го, питах го. Ми разправи как е капитулирал, който беше стигнал до кметство, да стане кмет там. Въобще ставаха, предлагаха най- така мръсни приоми, за да могат да отклоняват младежите от нас. Но това, което ми се ще така се помни, това е как ликвидираха нашата пузлужа. Така, просто почерне от младежи, поляните там, тето не си ходил там на Дигия Сема, на Средишка, не си ходил. Другия край на България, аз съм от другия край. Ето, тук на 20 км, как да е. Та, имаше така голямо пространство на пояни. Е, ти казвам, беше почернело от народ тогава. Аз друго искам да питам. Подгониха. Вчера те питах, ама не са чу, свърши батерията на камерата. Като плашка, нали, като сте започнали да развивате някаква дейност след 9 септември и сте виждали, че вътромозят, опитахте ли се да се съпротивлявате по някакъв начин? Да давате отпор, става дума. Примерно къде отишли и набили някой, вие не опитахте ли вие да набиете някой? Абе, сега... Това бяха редки случаи, като след ние случаи в Лескове с Павучи, с Мария и Данче, но беше. Бяха ги страшнати анарчисти, ги бяха би, там на Данче му бяха избили един зъб, даже. Но общо взето не се стигаше до побоище, понеже
там като бяха нашите момчета, даваха отпор. В смисъл, стигнали се до бой и не се знае кой ще победи. И се въздържаха. Не правиха такива зумовници навсекъде. А срещу полицията? Мислили ли сте да направите нещо? Срещу полицията нищо не може да направи. Полицията е въоръжена полиция, милиция, не полиция, милиция, ченгета едно до друго. Просто тръгнаха всеки, когато го съвят, да се опитат да го направят и доносчик. Да им доносчик, да. Така че беше трудно да се оказа някаква по-голема съпротива, разбираш. Но моята съпротива беше постоянна. Аз имам предвид с насилие, нали не... Насилие, да, сега. Сега, аз... бех в това следствения отдел на МВР. Държаха ме там при един генерал Тарев, ако казаха това, шефа. 30-31 дни. И просто една вечер не бех спал в една и съща килия. Просто към 4 часа, айде, а пък килиите бех така в кръг. Килия. Така че следствието беше много стриктно и много, как да кажа, понеже спреха да бият, разбираш, обаче е така, те измъчват съзни, за да капитулираш. И най-после, когато видяха, че нищо не излиза от мен, не може да изкопчат, генерал Тарев ми изведе на вън и ми вика: ти, казва, има много да теглиш с твоята глава. Викам, малко ли беха тия? Един месец и повече ви да... А не, казва, това е само началото. А ти кой?